Добре, искам да ми пратите листове с предизвикателства. Тук в описанията ще видите адреса ми и може да пратите предизвикателствата. Мога да ги направя по време на камерата и може да ми зададете някои лични въпроси и други въпроси. Лично към мен или към други участници в моите клипове. И те или иначе сегашната тема е рисунки с затворени очи. Нека видим. Нека бъде заек, лице на заече, което аз по принцип, както ще го рисувам, ще ви покажа един вид. Само да го намеря. Въобще, спрятка цялата ми е откъсана. Шума, извините. Рисунката е изчезнала, но нищо, ще ви покажа само друга рисунка. Ето, това ще нарисувам с затворени очи. Пожелайте ми късмет. И това е зайчето, което нарисувах с отворени очи. Добре, сега ще го нарисувам с отворени очи. Може да не рисувам много добре, ама какво да се направи? Като сега това е темата. Ще ме върна следно, че не е дорисуване. Ето го други. Ето как трябва да се получи. Точно тук. Иначе вижте тук. Ако ви хареса това видео, дайте палец нагоре. Или ако не ви хареса, не правите нищо. И коментирайте.